там, накрая. Браво! Ти ще отидеш ли малко натам, че тук да е това? Да. Чакай да ги вижда това. Чакай, стой. Да си интересни Буда. А това кой ще го въртне? Аз, да. Ама не. Ние двамата. Ние ли трябва да го въртнем? Чакай, Ами остави я на земята. Добре, ама чакайте да... Трябва да тръгне след битката. Дария, виж, така. Айде. Айде, аз много падам, ти я върти. Добре, двамата. Айде, включваме. Айде. Честно ти кажа как е така. Ага. А това до края ли трябва да го? Да, тя да тръгне след битката. Дария, види? Да, Виж, има да разгледаш. Какво поле от Трябва да центъра? разгледаш, Дария. Сега ще го... Дария, Гледана. гледай. Трябва да Едно, следеш. 2, 3. Айде го ги! Птичка, клания. Айде, браво, птичка. Айде. Айде. Какво има тук? И какви хубави работи. А тука? А тука, Дария? А тук виж какво има, Дария? На карта, виж. Какво А, какви хубави играчки. Какво има тук? И аз вземи нещо. Браво! Учена ще бъде, браво! Браво! Професорката на баба, браво! Е, това ще е хора. Какво го писахме това? Еми нещо образование. Образование. Журналистка може. А, журналистка каза. Далия, браво! Браво! Айде. Детенце любаво, къде с тази книжка хубава? Айде, айде. Абе, трябваше да... Треба то. Дай бирата! Треба. Големо файде. Е, хубава книжка. Виж, пак я взе, пак я взе. Браво! Дай да четеме, кучето. Бау-бау. Снимай родителите. Бау-бау. Родителите. Доволни ли сте от избора на малката? Не много. Само да я носи пари. Шо ке вземиш друга, айде. Ай, може и да е богат. Да е здрава, няма да Браво! ти. Лебот го взе она. Дай да хапнем Най-важно цялото. е. Айде сега всички да ядем от питата. А, на татко и. Айде, готова си. Браво! Браво, дете! Браво! Браво! Се чуди, Книжката шо е. на баба. Айде. Браво! Дигни я. Опа! Айде! Да. Бау-бау. Абе, ще има това, виж, тя се радва. Няма смисъл. Айде! Значи, какво стана сега? А памперси добре? Да, супер са. И А дрежките станаха ли? някой да. Некои. Някой големи. А къде се А първо? некои са малки. Не ги ли взе? Малко. Не, Некои са малки. Мене Добре, малки. къде в те? Дай. Дай дънките това. А, е сега. Абе, момиче. О, грима. Това е. Браво! Виж, имаш кредитна карта. Е, за козметика! Ето, движение момиче, козметика! Браво, баба! Точно! Да беше жил нещо. Книжка и козметика. Сена го е сложил това. Международно право. Вика, кой сте бехме служили международно право. Едно ще е това да е, да. Америкте ли? Ще го приеме за това. Ще изстана. Нищо да не знаеш. Като ти. Дали? Сега мишки се метна на Дали? тази книжка да ти я взела. Трябваше да сложа нещо. Далия. Аз сложих това закона, за да е юристка. Давай, аз Дали, Сложих принцесата, за да е точно заболекар, ама... Леле, колко баби! Леле! Леле, колко баби! Далия, това са от бабата и дядо ти от чужбина. Точно разбира. Чакай, да сложим паричките вътре. Така. Джобчето ми дрънкат се и бомбон. Как беше? Отнеси. От тук. Да даме ни имени 36. Да ги напълним и тях. Браво! Не ми стана стоп. Браво! Браво!
Я видим дали ще стане. Браво, точно! Чакай, че да отидеш. Абе, вие да сте ги мели по вас, бе? Видиш точно. Аз на око. Точно. На око. Ама модерните ги бе. Дали. Дали. Далия. Далия. Къде ще ги пребереш тия? Да не ги спреш? Не, еврото не се... Това ми замича, че на всички отпутката. Къде ще ги... Тук в джоб, слагаме ги в джоб. Да. Айде, Дария, вземи си хлебче малко. Амам. Айде. Какво ти купа нови цигари? Имам. Искаш ли цигари? Не, аз не пуша. Малко мазваме. Кой питка да ви чака питка да съм почна да заедно? Искаш? Добре, аз ще дам на хората. Задължително. Хапаш ли, куме? А мен кога ще даваш? Е на сватбата. Август чум. По-върви се отива. И да изкарва пари. Айде, да. Чеки. Алка. Чеки. А ти фокусираш сам ли? Да, бе, ще нямаш какви фокуси вкарам. Ще видиш после ще дам, ще имам, чай се разснимам. Айде, аз. Кажи, че сега да стана. Не. Хубава е подачата сега. Много. Тази погача от ти ли си направил? Говори, днеска е твой ден, кажи, Свети Валентин ли 3 младаза ще празнуваш ти? Вкусна ли е питката? Вкусна ли е питката? Ох, боже, тая питка хубавата, без това хубавото момичето яде, бе. Дай малко и на мене да хапна. Дали, дай малко и аз на мен дай. Опа, зайче! Ванка, за разкодиране на телефони, къде има някъде по... Аз някъде съм Има, леле. Чефна Витушка. Кажи сега, дали? Ама много е скъпо. Какъв телефон? Скъпо е, да. Ако е много хубав телефона, хубаво е. 20-30 лева е максимум. Не, за какво ще го сходиш, като това е може? На Витушка имаме магазин Джеф. Ех ти! Дали, къде съм? Дали? Какъв телефон? Бау! Къде съм? Дали? Бау! Дали, къде съм? Не сходиш. Ако не, iPhone ще стане бързо и лесно. Ако искаш, сутре, не тук е без злато, да вземаш. Какво да ще злат на малка и сладка, хубава писана котано хубава? Кажи. И аз да ям ли? Ще яме сега след малко и аз ще ям. И аз ще ям сега. Сега ще дойде яд, само да ти направя едно хубаво филмче. Да имаш най-хубавото филмче ти, което някой има на света и тогава ще хапна и аз. Добре, добре. Ще ми дадеш и мога да хапна от вода. Дай малко да хапна, дай. Дай. Галия. Хляб си яде сено, нали? Галия. Снимка, ама дето е... Ти ли му качваш? Да. Не, на неговата си страна. Аз влизам през...
Кажи, Писано, какво? Какво става там? Доволна ли си? Ох, Боже! Само няма да те страх от моята играчка. Чуваш ли? Какво? Няма да се плащи от моето мече. С толкова любов е купено, виж го. Виж какво имаш от двамата чичовци, Чичо Иван и Чичо Август. Сега тук всеки мечка. Виж, дядо подписала. Яка мечка. Това е моето мече. И не е страх. И сега ще му кача на него. Носле, къде ма нослето? Кажи какво? Къде ма носле? Знае очите. Чо? На какви език приказваш? На бебешки. Хапваш питка и ти е сладко, нали? Добре. Кара ми се. Че не съм на купона и аз с вас да празнувам ли? Ох, Боже, ела тук тая бузи да отхапя. Тая бузи ми сладка ми я дай, тая тръпчинка е тук за мен е тя. Дави ми я на мене тая тръпчинка сладка хубавата. Добре, сега ще дам някой друг да снима и аз ще дойда да си игра с тебе. Ванка, това е торт. Дай да снимам. Сега и другите парчета, Пробвай да фокусираш. Мисля, фокус е... Сега и аз вече ям. Кое къде? Гледай, да става сега. Кое? Комата е нейна приятел от Македония. Да, тя не е тук. Айде, давай ми ти. Давай ми ти. Браво! Браво, Наталика! Тоста гараш. Добре, давай ми пак, айде. В дълбоките ни, ама. Няма значение, за нас може, ние сме скоро. На мене трябваше малко. Това е малко, това е виж това. Фантазия! Виж как първо плаче на сега се... Само Ванка торта не дай много, че... Няма да й дам Ще хареса и по-става. Поне не от моето парче. Айде, давай. Гледай ако прави. А съпруга как е? Лича да храни тя. Само ти ще я правиш това. Другата е ще... Само ти. Айде още да парче последно и да отиш при другите малко да ядеш. Не, мъже. Има време. Чакай. Няма време. Работия ужасния. Малко по малко. Дига то. Ще дойде време. Виж, тати вече тук сложихме... За майката на Сеня ни даде идея. И сложихме... Иван сложи корниза. А не, Иван сложи корниза, а аз и Косио закачихме... Пихте вода? На план. Да, имам, ето. А Пами? Значи това е на... Ела, да подгасим или чакай? Няма нищо това. Не. Сега. Ще има. Не е заинтересиран.